Апелативният съд разглежда жалбата на Марин Димитров за промяна на мярката неотклонение. Той е обвинен в участие в организирана престъпна група и контрабанда. Марин Димитров беше арестуван през април 2024 година при акция на ДАНС и антикорупционната комисия, насочена срещу корупционни практики в агенция Митници. Той е обвинен заедно с сина си Стефан Димитров, бившия директор на агенция Митници Петя Банкова и бившия главен секретар на МВР Живко Коцев. Обвиненията срещу тях включват участие в организирана престъпна група, търговия с влияние и контрабанда.